Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Darkspace и днеска с мен е Тарос. Добре, и днеска ще снимаме втория епизод в този сервер. И така, IP-то на сервера ще бъде в описанието. И пишете коментари, абонирайте се, харесайте клипа и така. Нека започнем. И айде почваме да копаме дърво. Чай се оправя чонковите. И така, хора, клипа ще бъде само 10 минути, така че... Да. И така, че аз като снимам с Fraps не ми се чува гласа и затова понякога се нуждая да пусна музика. Както миналите два епизода пуснах музика, защото нямах микрофон, но вече имам. Но с Fraps не мога да снимам, просто не знам вече защо. И копам да... Да, с него снимам. Чай да се оправят тъпите чонковиче. Много ме лага. Може да ми гледате миналите два епизода. Там малко скучно може да ви е, обаче просто ги гледайте. И се абонирайте. И така. Ти гледа други миналите два епизода? Окей. Не е много. Не е много. Не съм много готин, викам. Добре, посявай саплинги, човек, че не мога да трябва вече. Трябва ни пръст. Ще набера малко така. Може да сега да съм беден, но като минават дни и такива работи. Днеска само ще снимам. Другите следващите тия 5 дена няма да мога да снимам, така че само събота и неделя очаквайте клипове. И така. Да. Да. И така, хора, ако искате, можете... Тарос, че нали имаш канал? Може и ти оттам да снимаш някакви клипове. Може да се абонирате за него, да харесате клиповете му. Аз вчера видях брат, че се е абонирал за меня. И може да му гледате презентацията, да му я видите, ако искате, понеже... Защо често стои отворен? И така, хора, в клиповете няма да псувам, защото... И така... къщичката ми малко така тъпичка стана. Смотана малко така, сега ще я поуправя. Може наистина. Ама... Просто. Добре. Само едно стъкло направи. Няма да ни трябва много. Понеже при него може да се чуват малко странни звукове, Не се очудвайте, то така му е компа.
Да, когато по скайп говорим с тебе, малко се чува така. Да. Сега не се чува, прави се. Добре, Рейхи, т.е. старост, ще такова, ще отида да копам. Имаш ли камък? Дай 3 камък просто. Ти ми дай 14. Окей, аз ще отида да купам. Ще взема така 12 дърва за всеки случай. Малко само. Иначе сега до 5 часа мога да играя. До 6 часа, да. И хора, очаквайте само събота и неделя клипове. IP-то на сървъра... Добре. Сървъра се казва Secret Craft. Може да го знаете, ама може и да не го знаете. Да. Добре. Тук няма рез. Което е малко тъпчко. Ма като няма как ще се направим. Намерих айран вече. Прекрасно. Майко, че намерях кол. Кой ми пише, майната? Добре. Вика, че не можел да играй сега. Хубаво, ай сега. След клипа ще му пиша. Аре спри да ми пишеш, циганин. Ти постоянно ми пише. Ще го набия и сега. Ясно. Чай се увелича яркостта. На мен човек, само ми пише тук. Лъжи, не знам с какво. Извините хора, и сега ще съм върна. Само да затворя шторите. И върна. Какво? Не, то спока. Няма как. Няма как да е у нас. На кое бе? Добре. Так му човек да не се разхождаме тук из гората да... Не е по-точно гора, 2-3 дървета има там. Аз имам 2 саплинга, так му ще посеем още. И така хора, след малко трябва да приключва клипа. Да, само 10 минути може да снимаме, за което извините. Не, аз трябва да се извинявам. И хора, ако искате още клипове, пишете в коментарите. Естествено, че ще искате. И така хора. Това беше от мен. Дано сте харесали клипа. Коментирайте. Абонирайте се с мен. Дайте положителен вот за клипа. И довиждане.